България. Мирно! И нека той не е обикновен. Той весел е, макар че е навярно, е най-сериозният учебен ден. Отново за учебната година разкри училището днес врати, звъни звънец из цялата родина, в села и градове, навред канти. И ние, хилядите ученици, към този звън летим като орляк. Из бодрите си весели редици, изпълваме училището пък. Голямата слънчева сграда от нашата песен ехти. Училище почваме с радост, с нови прекрасни мечти. Къде отиде веселото лято? Излиза се от моите ръце и се стопи с ляскови чаято, извил се на трудното гръче. Ето, тръгнали са всички, ученици, ученички, към училището, дето весело звъни звънчето. За посрещане знамето на основно училище Христо Смирненски, мирно! Скъпи ученици и учители, уважаеми родители и гости, отново училищното звънче призовава децата на България към знание. Гости на нашия празник са госпожа Ива Денева, секретар на община Стамболийски, и госпожа Стилияна Гаджева, председател на Общинската комисия за противообществени прояви. Специални гости днес са и децата от детска градина Слънце. Те са ни приготвили изненада. Ученичка, първи клас, до година ще се мас. От дома съм написана, аз учителка ще стана. Упорито ще я уча, ум и разум да получи. Здравия, Лили Петров. Лилика за пластелина и за майстер любовина. За красивото го плаче, новостите ми другаже. И читава и подам, а за тя съм добра. Още е часата голяма, за това не си добра. За тя сега и няма вече да ни трябва. Ако има би писала, сега има вече да се бага. Цял ден дубички ще стричат, всички букви ще обичат. И ще стане аз голяма, стълка май да пиша мама. Браво, деца! Oh.
Уважаеми родители, гости, мили деца, специален поздрав ще получим от госпожа Ива Денева, секретар на община Стамболийски. Уважаеми гости, драги преподаватели, родители, млади приятели, за мен е чест и отговорност да участвам и присъствам на вашия празник. От името на общинското ръководство и лично от името на господин кмета на община Георги Мараджи, искам да ви поздравя с започването на новата учебна година. Искам да ви пожелая прекрасни моменти и много успехи в училище. За едни тази учебна година е първа, за други поредна, за трети последна. Скъпи първокласници, днес е специален ден за вас. Пожелавам ви да се забавлявате и да учите, забавлявайки се. Скъпи ученици, пожелавам ви училището да ви подготви за вашето успешно бъдеще. Драги учители, на вас пожелавам с много труд и желания да успеете да създадете, съхраните и пазите богатството на това учебно заведение, неговите ученици. Уважаеми родители, бъдете добър пример за своите деца. Насърчавайте ги да растат добри, любознателни и отговорни хора. Гордея се, че аз също съм възпитаник на основно училище Христос Мирненски и че тук съм изградила любовта си към знанието и труда. На добър път на всички през новата учебна година 2016-2017. Откъде започва училището? От училищния праг, който сме прекрачили за първи път ние, нашите родители и нашите учители. А може би от първите улички и колелца, които сме изписали с несигурните си ръце. Или от първите стрички, които сме прочели с треперещия си глас. Откъде започва училището? От усмивката на любимата първа учителка. От вълнуващата среща с истинското приятелство. А може би от веселието на празника, споделен с любими хора. Да, днес е празник, неписан в календара, но неповторим със своята тържественост, с песните, с вълненията, с цветята, с лъчезарните усмивки на най-малките ученици, първокласниците. Здравейте, мили първокласници! Добре дошли! Днес, в този ведър септемврийски ден, вие сте за първи път в нашето училище. Не се страхувайте, в училище е забавно и интересно. Ще се научите да пишете и четете, ще решавате различни задачи. Само преди 4 години и ние, като вас, стояхме тук притеснени и оплашени и се мислихме, готови ли сме за първи клас. И сега спокойно можем да ви кажем, бяхме готови и да ви уверим, готови за първи клас сте и вие, скъпи малки приятели. Госпожа Драганова, директор на нашето училище, ще поздрави всички с началото на учебната година. Уважаеми колеги, родители, ученици и гости, днес е най-вълнуващия ден за българското училище. Отмина лятото и е време да открие новата учебна година 2016-2017. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почетта към знанието и образованието. Благодаря на нашите гости, че днес присъстват на празника ни госпожа Ива Денева, секретар на община Стамболийски, Селяна Гаджева, председател на Комисията за противообществени прояви. Най-вълнуващ е днешният ден за първокласниците и техните родители. Първите стъпки са определящи и много важни в живота на всеки от нас. Скъпи първокласници, днес вие с вълнение и притеснение ще прекрачите прага на своя втори дом. Пожелавам ви незабравими дни, успешно обучение, вяра в учителите, които ще бъдат заедно с вас. Уважаеми родители на първокласници, благодаря ви за доверието, което ни оказвате с решението си да изберете основно училище Христос Мирненски за вашите деца. Гарантирам ви,
че те ще бъдат обградени с внимание, добре обучени, защото съм убедена в способностите и професионализма на госпожа Христина Петрова и госпожица Валентина Алексиева. Те ще запазят индивидуалността на вашите деца, ще се грижат за тях, ще доразвият талантите им и ще създадат необходимия комфорт и приятна работна среда. Скъпи ученици, лятото свърши и започват дни, изпълнени с уроци, тестове, изпитания. Но бъдете спокойни. Това са вашите учители, които ще ви подкрепят и помагат. Пазете традициите на нашето училище. Умножавайте успехите му, почитайте всеотдайността на своите преподаватели. Знам, че ще е трудно на учениците от 4 и 7 клас да повторят високите резултати от миналата учебна година на националното външно оценяване, не само на общинско, на областно и национално ниво. Но ние вярваме, че ще успеем заедно. Скъпи учители, скъпи колеги, на всички нас пожелавам неуморно да пазим богатството на нашето училище, неговите възпитаници. Желая ви здраве, търпение, воля, упоритост, духовни сили, за да се преборим заедно с трудностите. Нека уважението на нашите ученици бъде най-ценният дар за труда ни. Ние сме тук, за да подготвим учениците за предизвикателството на живота. Това е дълъг път, който трябва да извървим заедно. Родители, ученици, учители. Затова днес е ново начало за всички нас. На добър път! В училище е интересно и забавно и за да ви е по-лесно през учебната година, чуйте съветите на второкласниците Цвети и Ангел. Класник станах, вижте вече колко съм голям. Аз прочел съм много книжки и съвет ще ви дам. Първо, раничко станете, че отнесете ученици, куклите си оставете игрите на войници. Второ, да не ви се дреме никога в клас, вечер лягайте на време в един и същи час. Първи клас е интересно, пиши и буквички чертички. Учи се да пееш песни, дели с думите на всички. На урок не се говори, само слушайте, помнете по стени и по стобори, името си не пишете. Другото е, то се знае, щом съм чек извън и извън, литваш бързо да играеш, докато е светло вън. Празник е, но може ли празник без детска усмивка и без детска песен? Учениците от вокална група Стамбулино с ръководител Виктория Чорлева ще изпълнят песента «Училищно звънче». Yeah.
живя. И хиляди надежди ударили звънчето, за миг се раждат нашите сърца. Родина светна сякаш, превърнал се е дворът, народното училище сега. Изгрейнало са свитки, навярно е просторът, окъпан в небесна си неба. Бие, бие, бие пан слънчето, то събужда пореди у мен. А от радост тръгне ми сърцето на детството най-хубавия ден. Бие, бие, бие пан слънчето, то събужда пореди у мен. А от радост тръгне ми сърцето на детството най-хубавия ден. А от радост тръпне ми сърцето на детството най-хубавия ден. Мили първокласници, не само вие се вълнувате. Развълнувани са и вашите родители. Те също искат да ви поздравят. На добър път в училищния живот на първокласниците ще пожелая Донка Стоева. Уважаеми ученици, учители, уважаеми родители, дами и господа, днес е 15 септември, един изключително вълнуващ за нас, за всички нас родителите ден, изпълнен с много надежди и с много вълнение. Изключително голямо изживяване в този ден да доведем децата си в двора на училището с ясното съзнание, че те вече са пораснали и че започват да търсят своето място в обществото. Всички ние, родителите, учителите, обществото, сме длъжни да им дадем два много важни съвета, а именно, че те имат корени, но същото време, че те имат криле и могат да следват своите мечти. Давайки им възпитание, ние трябва да ги научим да знаят, ние трябва да ги научим кои са корените им, кое е ценното в нашето общество и българските традиции, но същото време трябва да ги възпитаме така, че да могат да вярват и да следват своите мечти. Мили първокласници, довели сме ви днес с много трепет и вълнение. Вие ще прекрачите днес училищния праг, но това не означава непременно, че трябва да забравите играчките любими. Това означава, че вие поемате по един път, в който трябва да станете по-отговорни, а играчките да запазите за вашите спомени и сънища. Ще се научите да четете, да пишете, ще се научите кое е важното за вас в живота. Предстои ви един дълъг път, по който ще ви водят учителите, които ще срещате в училище. За всички, на всички вас пожелавам здраве, много воля и упоритост, а освен това, когато волята и упоритостта не достигат, и мъничко късмет да се справите в живота. Благодаря ви. Скъпи приятели, уважаеми гости, мили родители, поздрав най-сърдечен са ни приготвили малките първокласници. Здравей, училище любимо, здравей, звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес съм вече в първи клас. С Богом взех си с детската градина, първокласник станах тази година. Трепка майка и щастлива, ученик, ученик съм аз. Вас по-малко ще играя, да сме си наясно. Трябва всичко сам да знае всеки първокласник.
дали от вятъра злоляно, запя едно звънче отвън, или пък слънцето засмяно, на пръсти влезе в моя сън. Септември беше този ден, с нова чанта пременен. Събудена тази сутрин рано, дойдох аз тука да чета. Браво! С Богом, кукличко, добричка, с Богом, малко мече, аз отнесам ученичка, като батко вече. Аз буквара си отварям, сричам букви всеки ден, сутрин ставам много рано, вечер лягам уморен. Мога да правя тях. Мамо, помагай. Цяла нощ не мигнах аз, мислих си за чинни клас. Тъмното мечтаях, как утре ще съм първо лак. Утринната тишина, чух часовник да звъни. Знай, отнес не съм хлопак, ученик съм първо лак. Тя на майките и на бащите някога отворила очите, и учителите расли с нея. Цял живот у сърцето им светлее, тя на всички ни е пръв другар, тази книга казва се буквар. На училище отивам, ученичка съм и аз, малко плахо, но щастливо ще влезна в първи клас. Първокласник, тази първокласник, то не е шега. Колко много гризи и ама шега. По часовник ставам, времето следя, мирно начина си, трябва да седя. Топна ли в мастило, с острото пече, гледам да не капне капка петънче. Пиша букви, не чета на глас и разказвам ясно и внимавам час. Много гризи имам аз сега, да си първокласник, то не е сега. Здравей, златна есен, здравей, първи клас, че радост голяма, че песен, че вик, отнесам на мама любим ученик. С буквите започваме другарство, най-добро другарство на света. Те ни водят в приказното царство на четмото и писмеността. Така е чудесно, начина да седиш и букви и песни в час да редиш. Училището ни любимо, ще учим дружно, ще растем. Тук воля, знание и сила и много мъдро ще съберем. С буквите от днес ще ни говорят книгите, вълшебници добри. Буквите простор ще ни разтворят, ясно слънце да ни озари. С Богом вече не идите, аз работя с календар. Знам аз една велика книга, славата и къде ни да достига. Училище любимо, към тебе се стремя, щастлив съм, че те има на нашата земя. Ти учиш ме да пея, да пиша, да чета, с тебе аз живея, с тебе аз гъста. Ако той стече като кацко, като ме тая сутен, вече ставам ученик. Я ме погледнете, как съм пременен, тръгвам с китка цвете, радостно смутен. Обичам твоето име, училище добро. Ти дари ме с песни, с щанка, с перо. Ах, като тебе няма по цялата земя, единствено с мама, а знам да те сравня. Марко ми показа своя първи клас. Буквичките каза, тук научих аз. Гледам светоста, шнове без чет. Колко се не зная, аз боя до пет. Хей, училище, здравей! Окей, училище, здравей! Аз пристъпвам твоя път. Септемврийско слънце грей, аз съм вече първолак. Както се полага, против Лабедан. Баба вън прага, плисва ми вода. Всеки ми желая на добър ти час, даже Слънчо знае, че съм в първи клас. Знаете на танта, аз ще бъдем. Браво, деца! Браво на всички!
Сега ще ви помоля пак да се върнете при мами и татко. Голямата сестра, Читанка се наричам, децата най-обичам. Крия стихове чудесни, приказки интересни и гатанки нелесни. Почнеш ли да ме четеш, бързичко ще порастеш. Аз съм математиката славна, крия троите задачи, но не се пошелнача. С математиката леко всеки може да лети, тя е служба на човека на големите мечти. И моята мисия е много важна, роден край се казвам аз. Историята на родината разказвам, разкривам красотата всеки час. В моите часове музика звучи, песнички чудесни, танци интересни. Обещавам ви, деца, че ще падне веселба. Музика се аз наричам и децата най-обичам. Ние сме приятели добри, работим с четки и бои, ножички или пила. С нас винаги настъпва време за игри и забавление. Домашен бит се казвам аз. Изобразително изкуство аз. И физкултурата е важна, щом топката е в нас, започваме игра в заклас. Уважаеми родители, гости, мили деца, с нас през цялата година ще бъдат и нашите учители. Заедно с тях ще вървим погрейналите пътеки на знанието. Ще откриваме чудесата на света. Песента за България е специален поздрав за вас, скъпи учители. Само искам да кажа на първокласниците от детска градина Искра, че сега ще прозвучи една песен, която те знаят, и аз ще ги помоля и те да пеят с каките и батковците. На добър час и добра сполука!
И преди да влезем в училище, мили деца, само ще помоля сега първи и пети клас, петокласниците да хванат маничките деца за ръчички внимателно. Нека да влезем първи клас, да влязат родителите и тогава ще влязат и останалите ученици.